Купуваме месо често, но знаем ли какво точно купуваме? Кои са тайните зад месото, което ни продават в магазините? Останете до края, за да разберете. Прясно не винаги означава такова. В търговията прясно означава, че не е било замразявано, но реално месото може да е стояло 10, 20 или дори 30 дни в хладилни камери с контролирана атмосфера. Това рядко се обяснява на крайния клиент. Цветът лъже. Повечето хора избират месото с очите си и смятат, че ако е ярко-червено, значи е прясно. Не съвсем. Когато месото има контакт с кислород, един естествен пигмент в него, миоглобинът, реагира и то става по-червено. Затова много от месата в магазините изглеждат перфектни на цвят, а всъщност може да са много стари. И едно важно нещо, което също не знаете. В големите супермаркети използват специални лампи, които подсилват именно червения цвят на месото. Така то изглежда по-свежо за нас купувачите. Това не се казва на масовия потребител, а е практика. Използват специални лампи, които са направени да излъчват повече светлина в червения спектър. Те не променят месото, но променят начина, по който го виждаме. Преопаковането е реалност. И то в много магазини месото се преопакова. И това си е напълно законно. На новия етикет често виждаме само нова дата на опаковане, но кога е пристигнало реално месото? Никой не казва. Когато месото наближи края на първоначалния си срок или започне да губи търговския си вид, някои магазини могат да го преопаковат, ако все още е безопасно за консумация. Какво означава това? Нова тарелка, ново фолио, нов етикет, нова дата. Датата на пристигане в магазина почти никога не се изписва. Маринованото месо е черна кутия. Но защо? Готовите маринати, сосове и подправки са удобни и вкусни, но могат да прикрият истинското състояние на месото. През 2018 година в САЩ имаше случай на изтеглено от пазара говеждо мариновано месо. Съставка в маринатата беше тествана и позитивна за салмонела. Същото се случва и тук в България. Съвсем скоро, през ноември 2025 година, при съвместна акция в София бяха открити над 70 тона пилешко месо без документи и с неясен произход в цех и 2 склада. Ето и още една истина за месото в магазините. Най-рисковото месо в хладилната витрина много често е каймата или мляното месо. Защо? При цяло парче месо бактериите обикновено са основно по повърхността. Но когато месото се мели, тази повърхност се смесва с всичко останало и така потенциалните микроби могат да се окажат навсякъде вътре. Плюс това, каймата има огромна повърхност и повече контакт с кислород, което ускорява развалянето, ако температурата не е идеална. Каймата и мляното месо не са лоши, просто изискват повече дисциплина. Понякога каймата остава червена, не защото е супер прясна, а защото контактът с кислород поддържа този цвят. Вътрешността дори може да е леко кафеникава и това не винаги значи, че е развалена. С други думи, цветът не е надежден тест за безопасност. Истинският червен флаг, ако опаковката е подута, има прекалено много течност или миризмата е странна, просто я оставете. Не си струва риска. Една грешка, която почти всеки прави в магазина, може да ти струва вкуса на вечерята. Следващия път, когато си пред хладилната витрина в големите супермаркети, спри за секунда и погледни дъното на тарелката с месо. Виждаш ли тази течност на дъното? Много от хората са убедени, че това е кръв. Но истината е много по-изненадваща и ако я знаеш, никога повече няма да избираш месо по същия начин. Това всъщност е предимно вода, смесена с протеин, този, който споменах преди малко във видеото, миоглобин, веществото, което съхранява кислород в мускулите и им дава червения цвят. Почти цялата кръв се премахва още при обработката на месото. Звучи безобидно, нали? Ето обаче какво магазините няма да ти кажат директно. Когато видиш повече течност в тарелката, това често означава, че месото вече губи вътрешната си структура. С други думи, соковете, които трябва да останат вътре и да направят пържолата крехка или бургера сочен, вече са изтекли. А ако сокът е отвън, познай къде няма да бъде, когато го сготвиш. Това може да доведе до по-сухо и просто по-разочароващо месо.
Малко течност е напълно нормално, месото естествено съдържа много вода. Но ако опаковката изглежда така, сякаш месото плува, приеми го като тих предупредителен знак. Ето един бърз трик. Избери тарелката с най-малко събрана течност. Често точно тя е по-прясната, защото качеството на месото не се крие само в цвета. Понякога най-важната следа е тази, която остава на дъното. Запомни това следващия път в магазина. Не гледай само как изглежда месото. Гледай какво оставя след себе си. Носът ти може да те лъже, особено в магазина. Звучи странно, нали? Та нали точно миризмата е нашата най-древна система за защита от храна, която е развалена. Ако нещо е опасно, трябва да го усетим. Само че в супермаркета правилата се променят. Влизаш, отваряш хладилната витрина, поемаш въздух и почти нищо. Няма остра миризма, няма предупреждение. Мозъкът ти веднага казва: добре е, свежо е. Но ето шокиращата част, липсата на миризма не е гаранция за безопасност. Причината се крие в температурата. Месото се съхранява много близо до точката на замръзване. Този силен студ забавя размножаването на бактериите, но също така потиска летливите съединения, които създават миризма. Казано просто, студът прави така, че носът ти да усеща по-малко. Представи си го като бутон за заглушаване. И точно за това може да се случи нещо, което обърква много хора. Купуваш месо без никакъв аромат. Прибираш се. Оставяш го за малко на кухненския плот и изведнъж лошата миризма се появява. Не защото месото магически се е развалило за 30 минути, а защото затоплянето освобождава миризмите, които студът е държал заключени. Ето къде става опасно. Когато разчиташ само на носа си, можеш да пропуснеш ранните сигнали. Професионалистите знаят нещо важно. Миризмата е последният алармен сигнал, не първият. Затова следващия път не използвай само едно сетиво. Погледни срока на годност. Провери дали опаковката не е подута. Виж дали месото не плува в течност. Обърни внимание на цвета и текстурата. Запомни това просто правило. Ако мирише лошо, няма спор, изхвърляш го. Но ако не мирише, това още не означава, че всичко е наред. В хладилната витрина студът не просто пази храната, понякога той скрива истината. И след като го знаеш, никога повече няма да пазаруваш по същия начин. Това, което ще ти кажа сега, може напълно да промени начина, по който пазаруваш. Повечето хора вярват, че избират рационално. Гледат месото, проверяват цената и го слагат в количката. Но истината е, че в супермаркета решенията ти често се взимат още преди да осъзнаеш. Не защото някой те лъже директно, а защото всичко е подредено така, че да ти изглежда като най-добрия избор. Започни с цената. Виждаш две опаковки. Едната е по-скъпа и мозъкът ти моментално прошепва: това сигурно е по-качествено. Това е добре познат психологически ефект. Хората автоматично свързват високата цена с по-висока стойност. Но реалността е, че понякога разликата идва от бранда, опаковката или позиционирането като премиум, а не непременно от огромна разлика в самия продукт. После идва разположението. Продуктите на нивото на очите почти винаги се продават най-много. Това не е случайност. Това е стратегия в търговията от десетилетие. А по-изгодните варианти погледни малко по-надолу или най-горе. Там, където по-малко хора се сещат да проверят. Също така думи като фермерско, традиционно, по домашна рецепта звучат топло и надежно. Създават усещане за качество и грижа. Само че, в много случаи, тези термини са маркетингови и не винаги означават огромна разлика в продукта. Те влияят повече на възприятието ти, отколкото на самото месо. Супермаркетите не разчитат да те измамят. Те разчитат да бързаш, защото бързащият клиент не анализира, той реагира. Истината е проста. Магазинът е проектиран да продава. Но в момента, в който започнеш да забелязваш тези стратегии, контролът отново е твой. Някои преработени меса съдържат нитрити, добавки, които помагат продуктът да издържи по-дълго и да запази онзи апетитен розов цвят. Без тях много колбаси биха изглеждали по-скоро сиви само за няколко дни.
Цветът, който мозъкът ти свързва с свежо, понякога е внимателно поддържан. Ще видиш продукти с етикет без добавени нитрити. Звучи като по-добрия избор, нали? Само че често вътре има добавени растителни съставки на прах, които съдържат съединения, превръщащи се в същите тези нитрити. Различно име, подобна функция. После идва следващия трик, който малко купувачи забелязват – антиоксидантите. Те забавят потъмняването на месото. С други думи, продуктът може да изглежда привлекателно по-дълго, дори когато вече не е в първата си младост. Но става още по-интересно. Някои местни продукти се обработват така, че да задържат повече вода. Резултатът – понякога плащаш цена за килограм, в която има и добавена влага. Затова при готвене месото може да се свие повече, отколкото очакваш. Не е случайност. Това е технология. Но колкото по-преработен е продуктът, толкова повече наука стои между теб и първоначалното парче месо.